Здравейте отново! Сега ще направим една визуализация или медитация за чакрите. Седнете в удобна за вас позиция или легнете, ако искате. Затваряме очи, поемаме дълбоко дъх и издишаме бавно и постепенно въздухът. Така, 2-3 пъти. Усетете как с всяко издишане навлизате все по-навътре и по-навътре в вашия хармоничен център. И нека сега визуализираме всички чакри с техните цветове, една по една. Говорим за основните 7 чакри. Първо, основата на гръбнака, перинеума, червеният цвят. Даже ако сме седнали така на земята направо, както съм аз в момента, планината, може да усетите директно връзката с земята, тъй като първа чакра отговаря точно за нея. Да бъдем тук и сега, свързани с земята, с материалния свят. Тя отговаря за нашата стабилност, за нашето оцеляване, за нашето тяло. Нека визуализираме този червен цвят, тази връзка. Може дори да спуснете мислено корени надолу, да се свържете хубаво, чак с ядрото на земята. След което преминаваме към втора чакра. Областта малко под пъпа, областта на матката и на жените. Тя има оранжев цвят и се свързва с творчеството, с сексуалността, с създаването, така както създаваме живот оттам, през матката, ние жените. Творчеството, създаването, било на картина, било на скулптура, било на нещо друго. Всяко творчество, всеки вид създаване, съзидание се свързва с тази втора чакра. Може да е създаване на проект, визуализираме, насищаме с оранжев цвят тази област от нашето тяло. Преминаваме нагоре към слънчевия сплит. Точно точката под ребрата. Ярко жълта на цвят, като нашето прекрасно слънце, което ни топли, зарежда и оживява всичко на земята. Вижте вашето ярко слънце в областта на слънчевия сплит, как свети и снабдява цялото ви тяло с енергия. Всяка чакра зарежда. Тя отговаря за нашата идентичност, за нашата индивидуалност и отделеност от другите, за нашето его. Но тук не говорим за свръхактивно и болно его, а говорим за здравословни, една нормалност, една здравословност на егото. Едни здравословни граници, които ние си поставяме, така че другите да не ги нарушават и да не навлизат в личното ни пространство по вреден за нас начин. После преминаваме към сърдечна чакра.
Визуализирайте в областта на тимусната жлеза и на сърцето една изумрудено-зелена светлина. Сърцето отговаря за връзките ни с хората, за любовта. Ръцете ни са продължение на сърцето, с тях прегръщаме нашите близки хора, нашите любими хора и животни и им даваме нашата любов. А висшето сърце е с розов цвят. Наситете тази област с този изумрудено-зелен цвят. Усетете любовта в сърцето си, как гърдите ви се разлива мека топлина, любов. След което минаваме на гърлената чакра, небесно синен цвят в областта на шията, на щитовидната жлеза. Красив небесно син цвят. Тя отговаря за комуникацията, за нашето себеизразяване. Ето можем да направим и мудрата, която съм ви показвала вече за гърлена чакра. Ако имаме нужда да подсилим тази чакра, а може и да просто да си отпуснете ръцете, направете така, както на вас ви е комфортно и удобно. Вижте как тази област се насища с ярко, небесно синьо, красиво синьо светене. Себеизразяване, комуникация, умерена, здравословна комуникация, заявяване на себе си. След което преминаваме нагоре към третото око, физическият център на нашия мозък, епифизата. Цвета на тази чакра е виолетово-индигово. Тя отговаря за нашата интуиция, за нашата прозорливост. Не случайно се нарича и трето око, с което виждаме невидимите неща, невидимите за другите две очи. Интуицията. Наситете хубаво това място с този виолетов индигов цвят. Дори е възможно, докато правим тази медитация, пред вашия вътрешен взор тези цветове наистина да излязат и да ги видите съвсем ясно. А може и да не е така. Каквото и да е при вас, приемете го такова. Визуализираме и насищаме тази наша област с виолетово-индигов цвят. И накрая коронна чакра, която е прозрачно бяла под формата на фуния, нагоре насочена към източника, за да приемаме неговата мъдрост, неговите послания. Коронна чакра е връзката ни с висшите светове. Тя обича мълчанието. Тя няма биджа мантра. Там е мълчание. Визуализирайте и запазете мълчание
И сега нека видим нашата аура. Представете си, че около вас има светла, бяла, прозрачна енергия под формата на яйце, яйцевидна, която ви обгръща целите. И същевременно с това вижте как всяка една ваша чакра продължава да свети ярка, цветна и изпълва също това яйце. И вижте как аурата ви се разширява, става възможно най-голяма, до 2 метра около вас. Сега можем да изпеем биджа мантрите на всяка една чакра. Първата, както съм ви казвала вече, е Лам. Лам. Втората е Вам. Вам. Третата е Рам. Рам. Четвъртата е Ям. Ям. Петата е Хам. Хам. Шестата е Ом. Ом. Седмата е мълчание. Поемаме дъх. Благодарим на себе си за това, което направихме днес. Разтриваме длани. Поставяме длани пред очите. Отваряме очите в тях, за да свикнем със светлината и постепенно ги отдалечаваме. И се наслаждаваме на прекрасния ден, който е пред нас. Ето сега ще ви покажа моята гледка днес. Прекрасен ден!